малките неща. Те са навсякъде около нас. Стига да можем да ги открием. Ти, достатъчно смел ли си да опиташ да се откъснеш от еднообразното сиво ежедневие, да почувстваш живота, усещането на студения сняг по кожата, дори невероятното чувство на парещото слънце? Малките неща. Те са това, което осмисля живота. Можем да ги открием в една усмивка, в едно процъфтяващо цвете, в тайнствената нощ, в съботен ден прекаран седейки на хочове и гледайки сериал или четейки любима книга, в щастието на любимите ни хора и така нататък. Не би стигнал дори живота ми, за да изброя всичко, на което можем да се радваме ежедневно. Но зависи напълно от нас. Искаме или не искаме да бъдем щастливи? Задайте си този въпрос всеки път, когато сте изнервени или чувствате празнота. Котката пред блока, малката работлива пченичка на пролетното цвете, рибката в безкрайното море, те са това, от което светът се нуждае. Тези малки крачки, които човек може да направи, би могли да бъдат цял голям скок за човечеството. Малките неща владеят големите, нали така? Човечеството е дало началото си от една единствена прашинка. А къде сме сега? Хиляди малки стъпки напред. Малко. Малко от това, малко от онова, малко грах, малко хляб, но ето, чинията е пълна. Всичко голямо си има едно малко начало. Замислете се, всеки актьор е започнал с скетчове и представления пред семейството си. Малобройните отихващи ръкопляскания и викове, идващи от седалките на театъра в родното сърце. Ти избери дали искаш да виждаш малките или големите неща в живота. Дали искаш да започнеш от начало или да се включиш към средата. Пустата среда, която не е добрият прогресивен старт. Ти реши да бъдеш или да не бъдеш щастлив.